Здравейте! Записвам това видео по специално ваше желание за високи мъжки кецове. Онзи ден една клиентка ме пита за сина ѝ, че ѝ трябва ли високи мъжки кецове за есента и аз веднага бързам да покажа какво мога да предложа в този диапазон. Значи това са високи, черни и бели мъжки кецове, направени от много здрава и мека екокожа, с връзки отпред съответно, с хубава дебела подметка. Има лек грайфер, но той не е и нужен повече, и с номерация от 40 до 45. Ако ви трябват кецове за дъждовния сезон, веднага можете да се доверите на този модел в бяло и в черно. Много добре изглеждат и много качествена е изработката им. Цената е 55 лева. За въпроси и поръчки звънете или пишете под видео.